тази огромна задлъжнялост, която е, всички сме свидетели на визията на град Кърджали в какво положение. 60 милиона задължения, как са изразходвани и какво представлява град Кърджали към октомври месец миналата година и как след октомври месец миналата година Кърджали в каква посока пое. Ще вървим в тази посока. Порочни практики и порочни модели на управление няма да прилагаме, няма да осъществяваме. Поехме пред хората ангажимента Кърджали да го превърнем в модерен европейски град и ще го направим и ще положим абсолютно всички усилия да се случат нещата.